Brawl Stars, но играя с най-ниско ранкнатият ми бро. Най-ниско ранкнатият ми, най-малко съм играл с този балоните, така че да, цъкаме плей и играем с него. До мен има Колт и Мек. Па супер, брат, па супер, що да не? Тя сега тук ще се бият. Не, бягай. И почвам да бегам, бате! Да бяга съм. Аз такова този бокс. О, не. Чакай, това е. Джеси. О! Нима убих Джеси. Не знам, това Джеси май беше слабо, така че... не. Проверих да не е някой да ме кампи там. Тук ли имаше някакъв тип? Беги! Беги, бе! Айде! Майко, не знам как успя да оцелея, май. С Мек ли останах, бе? Идвам от близко, няма какво да стане. Бе, че дойдеш ли, бе? Стига си бегала, ама! Ебати, това ме уби.